Уважаеми колеги, първо бих искала да благодаря на организаторите на конференцията, че вече за 10-ти път ни дават възможност да представим своите изследвания, да ги коментираме с колеги, което е най-ценното, защото множествеността на гледните точки дава възможност на всеки изследовател да коригира или да разшири изводите, до които той е стигнал, или да разшири своите наблюдения. Както виждате, моята презентация днес е насочена към перцепцията. Възприемането на звучащата реч е една тема, която рядко се повдига в нашата лингвистика и в частност в социолингвистиката, а мисля, че е изключително важна, тъй като в крайна сметка всеки един говорещ строим в своето изказване, за да бъде то възприето от слушащия. Затова акцента в моята презентация, в днешната работа е да представя как съвременни българи възприемат орисни форми с тематична глас на А вместо О. Това е ново изследване, което направих, ново анкетно проучване, върху което се базират моите изводи. Настоящия доклад се вписва в една нова област в социолингвистиката, която се нарича перцептуална социолингвистика. Как слушащия възприема говорещия, какви грешки открива той в неговата реч, кои социални и демографски характеристики на слушащия въздействат върху перцепцията на речта на говорещия и гранично със социалната психология на езика, какви личностни и социални характеристики слушащия приписва на говорещия въз основа на неговата реч. Обектът на настоящето изследване са орисните форми с тематична глас на А в устната реч, която заменят тематичната глас на О, и това са случаи като дадах, четах. Това са глаголни форми от първо спражение, първи разред, са съгласни Т, Д, С, З, К пред окончанието за сегашно време. Тези глаголи, както виждате, са от няколко групи, които са в речник по правоговор, речник за правоговор, правописи и пунктуации. Конкретният предмет на настоящото изследване е перцепцията на тези глаголни форми в първо лице единствено число и в цялото множествено число, което има има глас на О, която бива заменена с глас на А без ударение. Както виждате на карта 127 от четвърти том обобщаващ морфология на българския диалектен атлас, българската езикова територия се разделя на две части по отношение на това каква аорисна тематична гласна съществува в тези глаголи от първо спражение и първи разред. В червено са случаите, в които гласната е ах, а в синюса, в синю са тези, които е гласна ах, а в червено са тези, които има гласна ох. Интересувам се от изследванията и от съвременното отражение в писмената реч на тези глаголи от първо спражение и първи разред, в които тематичната орисна гласна О бива заменена с А без ударение. През края на 90-те години на миналия век Кръстева и Стоева казват, че в крайна сметка е голяма честотата на тези форми с А вместо О, които те подкрепят с анкети, създани от анкета, 50 души. От тях нарушават 50 души нарушават кодификацията срещу 30. И авторките правят заключението, че тъй като явлението е широко разпространено в устната реч, то ще намери пряк израз в писмената реч. Както виждате, 24 години след това, в писмената реч в интернет тази орисна гласна О бива заменена с А. Отрекахме, виждате в първия пример, заведаха, отрекахме, нанесахме, излязаха и след това отреках. А най-любимия ми пример е последния с четах, тъй като все пак това е толкова високочастотен глагол, че подобна замяна в писмената реч, особено пък с главни букви, особено вадеща очите.
Интересувам се от неразпознаването на формите от първо спряжение, първи разред с глас на О вместо О. И смятам, че в хипотезата, която издигам, че неразпознаването ще преобладава над разпознаването. Смятам също така, че разпознаването на грешния вариант с А вместо О зависи от така наречения перцептуален стил. Различавам няколко перцептуални стила успоредно на така наречените комуникативни стилове на Уилям Лабоф. И това са три различни ситуации, които се различават по степента на вниманието на слушащия към речта на говорещия. Първата, всъщност четири перцептуални стила. Първия е един цялостен кратък текст, след това са просто изречение, списък от 3-4 думи и отделна дума. Другата хипотеза, която издигаме, е, че социално-демографските характеристики на слушащите, като възраст, пол, образование, специалност, филологическа или не, месторождение и местоживеене, няма да бъдат значими определители на правилното или неправилното разпознаване на грешката в оорисни форми с тематична гласна А вместо А. Своите коментари базирам на непредставителна анкета, която проведох в интернет. Целта е изследване на перцепцията на тези аорисни форми с тематична гласна А вместо О в първо спряжение, първи разред. Общо взето са анкетирани 110 души от цяла България. Метода е на отзовалите се. Част от данните са събрани от мои магистранти в специалността актуална българистика в Пловдивски университет. Виждате, че преобладават жените над мъжете. Виждате, че по възраст преобладават групите между 41-50 години, след това 20-30, това са предимно студенти, 31-40 и по-малко между 51 и 60 години. По населено място моите анкетирани се разграничават дали живеят в София, в областен град, необластен град, село и извън България. Включих този фактор, тъй като в предходно изследване, което е от национална представителна анкета, проведена по един проект, ръководен от професор Йовка Тишева и финансиран от фонд научни изследвания, този фактор се оказа особено значим. Както се вижда, най-много са жителите на областните градове и по-малко в София. По образование най-много са анкетираните с висше образование, след това са средно или средно специално. По специалност почти по равен брой са филолозите и нефилолозите, макар че в нашето общество доминират нефилолозите. Тъй като анкетирахме много студенти, те все пак принадлежат към областта на филолозите. Нека да се спра първо на разпознаването на орисни гласни с тематична гласна А вместо О в кратък текст. Виждате този текст. В този текст, освен орисни форми като влязах и прочетах, се изследват и форми с от женски род, завършващи на съгласен звук, при които ударението пада върху определителния член, какъвто е случая с сутринта. Виждате резултатите на разпознаване на грешките в текст, който съдържа тези две некодифицирани форми. Както виждате, посочени са и трите грешки от само 13,64 души. Влязах и прочетох са идентифицирани като грешки от 19,9%. Само в прочетах 20%, а други грешки показват 19,9% от анкетирани. Когато става въпрос за разпознаване на тематична гласна А вместо О, в кратко изречение донесахме всички документи. Виждате, че вярно посочена е грешката от доста висок процент анкетирани, 89%, което противоречеше на моята хипотеза, че по-голям брой ще са анкетираните, които няма да го разпознават. В списък от три думи отчетох, донесахме, дадоха. 80,91%, почти 81% са разпознали грешката, като тук трябва в крайна сметка да вземем предвид и наличието на контрастен контекст, защото двете думи, които ограждах, донесахме, са с правилна гласна О вместо А. Когато трябва да разпознаят грешката в самостоятелно произнесена дума, каквато е слязахме, 86,36% са разпознали
тази грешка. Интересувах се не само от разпознаването в тези четири перцептуални стила, но се интересувах от връзката между социално-демографските характеристики на анкетираните и разпознаването на замяната на глас на О вместо с А. Затова ми служих и квадрат анализа на връзките, когато тогава използвам коефициента P, който ще ми покаже дали има или няма връзка между социално-демографските характеристики и разпознаваемостта на тези неправилни форми. Ако този коефициент е по-малък от риска за грешка 0,05, се приема, че има връзка, а когато е по-голям, че такава връзка не съществува. Ако е установено наличието на връзка, то тогава може да се провери тази връзка дали е права, т.е. нарастването на едната променлива расте и другата, или обратно, с намаляването на едната расте другата. Може да се съди също така и за силата на връзката по коефициента на Крамер и виждате скалата, която съм възприела. Тя е приложена и в други социолингвистични проучвания. Оказва се, че действително моята хипотеза, че по-скоро няма да има връзка между социално-демографските характеристики на анкетираните и разпознаването на неправилната употреба на глас на А вместо О, има само в два случая. И това е първият случай при наличието на много силна връзка, която е рядка в социолингвистичните проучвания, съществува между специалността на анкетираните и разпознаването на грешката. И тази връзка се реализира във факта, че филолозите, повече отколкото не филолозите, различават интересуващата ни грешка. Втория случай е между типа на населеното място и разпознаването на грешката. Връзката е правоположителна и умерено силна и се реализира в това, че с намаляването на големината на населеното място намалява и вярното посочване на грешката, което ме води до заключението, че жителите на по-големите градове са по-чувствителни към наличието на грешки в устната комуникация. В заключение бих искала да кажа, че първата хипотеза е частично потвърдена. Защо частично? Защото се оказва, че при свързан текст разпознаващите грешните аорисни форми са по-малко, но при другите перцептуални стилове преобладават значително разпозналите интересуващата ни грешка. Тоест, получава се едно противопоставяне между свързан текст и три други перцептуални стила, каквито са разпознаване в просто изречение, разпознаване в 3-4 думи и разпознаване на отделна дума. Втората хипотеза изцяло се потвърди, защото действително разпознаваемостта на откриването на грешка от нашите респонденти при перцепция зависи от перцептуалния стил. Но, както казах, важно е уточнението, че тук противопоставянето е цялостен текст срещу по-кратък текст, какъвто е просто изречение, 3-4 думи и отделна дума. Третата издигната хипотеза за наличието на връзка между социално-демографските характеристики на слушащи и разпознаването на орисни форми с тематична глас на А без ударение вместо О. Тази трета хипотеза не се доказа. Има само два случая на връзка, които са достатъчно малко, за да кажем, че социално-демографските характеристики на говорещите влияят значително върху разпознаването на грешка. Направените наблюдени заключения обаче важат само за изследваната група, тази 110 души. В перцептуалните изследвания в социалната психология на езика не се търси представителност. Важно е какви тенденции се очертават. За нас са важни резултатите, които проучихме. Естествено, те ме потикват все повече и повече към провеждането на едно национално представително изследване, което, дай Боже, фонд научни изследвания да подкрепи, защото иначе не можем ние да си позволим с наши средства да направим една представителна анкета, която е достатъчно скъпа. Преди това става въпрос за звучаща реч, т.е. анкетираните трябва да слушат записани файлове. И благодаря ви много за вниманието.